Депутатите създадоха днес временна комисия за установяване на факти и обстоятелства, свързвани с подписването на меморандума за 1 милиард от правителството на Кирил Петков с Gemcorp. Комисията оглави Десислава Трифонова от ГЕРБ. Вижте част от задочния диалог между нея и Атанас Бостанджиев, шеф на Gemcorp, и следва разговор с председателя на Продължаваме промяната Асен Василев. Този меморандум е прекратен с сила още от 23 юли тази година, когато ние получихме официално писмо от министъра на енергетиката тогава с искане от страна на българското правителство този меморандум да бъде прекратен, и ние тогава потвърдихме, че ние от наша страна нямаме повече претенции и нямаме повече искания към държавата. Изрично е написано, когато прекратяваме по взаимно съгласие, са двата подписа задължително трябва да са вътре на министъра на енергетиката. Тоест, едностранно с един подпис на министъра на енергетиката, двустранно с подписа включително на Gemcorp. Ами вчера господин Бостанджиев в 6-та минута от своето участие при вас си призна, че той не е подписал този документ и не е уведомил българската страна. Тъй като документа е необвързващ, всяка една от страните на този документ има едностранното право с писмено заявление към двете други страни да прекрати този договор. Ще внеса още едно писмо днеска от името на Gemcorp към министъра на енергетиката, в който още веднъж ние официално заявляваме, че от наша страна този договор или този меморандум е приключен с сила на 23 юли. Идеята за подписването на меморандума започна от по инициатива на американската фирма IP3, която имаше преговори с община София за инвестиране в обновяването на мощностите на топлофикация София. Нямам никаква информация за какъв завод за батерии става въпрос, нямам никакво отношение по този проект и това е пълна спекулация, не знам за какви нужди и цели. Значи за топлофикация София става въпрос само в една точка, и то между другото съвсем незаконно е вътре тази точка, защото принципал на топлофикация София не е министър на енергетиката. Вътре пише за планирани проекти за внедряване на зелената сделка по плана за възстановяване и устойчивост. Посочена е IGB връзката. Посочени са вътре проучване на възможности за използване на малки модулни реактори в АЕЦ Белене и в АЕЦ Козлодуй. И всякакви други. Студиото вече, Асен Василев, съпредседател на Продължаваме промяната. Здравейте! Здравейте! Хайде сега да чуем и вашата версия. Как на вашето правителство му хрумна да подпише този меморандум? Как се случи това? Доколкото знам, е имало изразен интерес. Отишли са в Министерство на енергетиката, подписали са меморандум. Този меморандум е прекратен тук във вашето студио. Доколкото знам, изпълнителният директор е бил, мисля, че сега преди малко го показахте. Така че цялото това нещо са, как да кажа, нескопосаните фойерверки на ГЕРБ и опит за отвличане на вниманието от реалните въпроси, които трябва да се разглеждат в държавата. Въпросът е каква беше целта на меморандума? Защото Бостанджиев казва основно идеята на IP3 за топлофикация София, което е общинско дружество, а според ГЕРБ и според меморандума става дума за малки реактори, АЕЦ Козлодуй, Белене, зелената сделка и прочее. Тоест, за какво беше този меморандум, господин Василев? Трябва да попитате Министерство на енергетиката, трябва да попитате съответните компании. Чакай, сега не ми казвайте, че Николов може да си подписва меморандуми за 1 милиард без вице-премиера, без премиера, без финансовия министър. Това, което ви казвам, е, че това не е договор. Ако това беше договор, той трябва да мине през парламент, както всички големи международни договори. Виждате, F-16 договорите в момента се вървят през парламент. Това е някакъв меморандум за бъдещи намерения, евентуално нещо се прави в страната, което Министерство на енергетиката си е подписало с компанията, прекратене, няма никакви последствия за държавата и наистина това са просто опити за отвличане на вниманието. И това, което аз не разбирам, ние днеска гласувахме за тази комисия. Явно някои депутати от ГЕРБ искат да получават допълнително възнаграждение, за да са в още една комисия. Нека да си разследва, нека си провери, накрая ще кажат нищо няма и цялото нещо. Просто ще сме изхабили времето на всички. Обаче има един детайл, който е добре да изясним. И все пак този меморандум беше прекратен от българската страна. Да. Защо го прекратихте? И защото се оказа, че няма никакъв интерес към това нещо, първо. И второ, защото ДАНС излязаха с доклад, че има съмнения за връзки на тези компании с интереси, които са свързани с Русия.
и съответно по този повод на база на доклада на ДАНС, доколкото знам, беше внесено за прекратяване и Министерски съвет взе такова решение. И ето тук е, както се казва, детайла. Казват, че доклада на ДАНС е стоял 2 месеца в чекмеджетата. Сега нали всичко е в чекмеджета. Без да е прекратен. И чак когато става скандал, вече го прекратявате. 2 месеца е било ясно, че ДАНС е казал, има някакви съмнения. Ами не знам на кого. Айде като разберем на кой. Ето не е ли на премиера? Не мога да ви кажа. Мога да ви кажа, че при мен такъв доклад на ДАНС не е. А вие кога научихте, че има такъв доклад? Че има такъв доклад. Каза го? Каза го министъра на енергетиката по повод прекратяването. Тоест, този доклад е бил видян от министъра на енергетиката? Няма представа, казвам ви, аз кога разбрах за доклада. Но пак казвам, това са едни фойерверки и опити за отвличане на вниманието. Няма щета на държавата, няма подписан договор. Във вашето студио, очевидно, от ГЕРБ не са го гледали. Казват изпълнителният директор, че няма никаква щета. Защо продължаваме с това нещо се занимава? Защото се подозира, че става дума, че ще ви кажа, ще обобщя мнението на тези, които се съмняват в този меморандум и в добрите му намерения, че на практика ние даваме цялата си енергетика на концесия на една офшорна фирма. Обобщавам, така да се каже... Опорката на ГЕРБ. Така. Не, и на всички противници на този договор. Опорката на ГЕРБ. Добре, те се я приели. Да, опорката на ГЕРБ, която не е вярна. Как ще дадете нещо на концесия, да подпишете международен договор, без това да мине за ратификация през парламента? Кой международен договор може да бъде подписан, без да мине ратификация в парламента? И тук спираме да се занимаваме с тези глупости и почваме да говорим за нещо истинско, което интересува гражданите. Чудя се колко истинско обаче намерението на Продължаваме промяната и на Демократична България да предложите кабинет на мълчинството. Ние имахме... Това е истинско. Да, имахме разговори дълги с колегите от Демократична България. Видяхме, че 2 месеца мандатоносител е абсолютно политически импотентен. Не може даже да свика разговори. Не може да формира коалиция. Е, как нали ходите да се срещате с ГЕРБ, пък вие? Ние... Как да не може да свика разговор? Отидохте и си говорихте. Отидохме като опозиция. Да кажем, това са приоритетите, които ние като опозиция бихме подкрепили, ако се внесе бюджет. Между другото, даже окастрената форма на удължителен закон вече 2 седмици отлежава в парламента и не се процедира. Вместо това разглеждаме изборен кодекс. Вместо да ние не сме съгласни, че текущия бюджет трябва да се продължи, защото смятаме, че това е неадекватно и замразява всички социални плащания първо. Няма как да ни приемат в Шенген и еврозоната без бюджет до година. Защото... А те пък, извинете, тръгнали са да ни приемат. Все повече и повече страни сега, става ясно, че отказват да ни приемат. Дали са тръгнали или не са тръгнали, ние трябва да се подготвим, за да нямат формално причина да ни откажат. Как ще напишат доклада за България и за еврозоната, ако ние нямаме бюджет до година? Как българското правителство отива и тегли дълг на международните пазари, защото имаме да връщаме дълг от времето на ГЕРБ 3 милиарда март месец? Да рефинансираме. И като отидеш да теглиш дълг, все едно си компания, отиваш в банката и кажеш, аз нямам бизнес план, ето ви бизнес плана за миналата година. И на какви лихви ще ви дадат дълг, ако въобще ви дадат? Не, такива това на каквито е... дават сега и не дават сега. Ама сега ги дават при условие, че имаме бюджет. А до година, като нямаме бюджет, до юни месец, защото ако се отиде на избори март, както президента каза, и както ГЕРБ ни бутат в тази посока, това означава, че ние няма да имаме бюджет до началото на юли. И до началото на юли ще бъдат замразени абсолютно всички социални плащания. Няма да има никаква яснота какво се случва с бизнес рамката, в която трябва да оперира бизнеса. Няма да има яснота какво се случва с инвестициите, които правителството трябва да прави. Знаете, че служебният кабинет твърдеше, че трябва да се направят 3 милиарда повече инвестиции, отколкото тази година. Това как се направи без бюджет? Сега се говори дали да се продължат 25 стотинки, които ние въведохме. До нова година ще продължат. Как ще се продължат след нова година без бюджет? Невъзможно ли? Казвате ли, че е невъзможно? Ами казвам, че това не е предвидено в удължителния закон на правителството. Това е което казвам. И че ако няма нов бюджет, няма да има средства за всичките тези мерки. Всичко това се урежда в закон за бюджета. Има причина защо в закон за публичните финанси пише правителството, Министерски съвет, независимо дали е служебен или не е служебен, до края на октомври, до 31 октомври, трябва да внесе проект на бюджет за следващата година. Кабинета в момента нарушава закона. Но... Добре. Обаче вие ще предложите правителство на мълцинството. Ако се изпълнят тези 9 условия, които сме поставили. Въпросът е, кой ще ви го гласува, господин Василев?
Кой ще гласува за правителство да Продължаваме промяната и Демократична България? Всеки, който вярва в това, което ние поставихме като визия за България. Всеки, който смята, че трябва да си довършим интеграцията в Европа, която започнаха нашите родители, и тази интеграция включва влизането на България в еврозоната и в Шенген. И това е възможно да се случи, ако ние имаме редовно правителство, което работи в тази посока. Всеки, който смята, че че в България социалните неравенства, от както е дошъл Борисов на власт до сега, всяка година са се вдигали и в момента Джини коефициента в България е 40, а в Чехия е 24. Това не е устойчиво. Не е нормално 700 000 човека на минимална заплата, нетото им да е 550 лева и те с това да трябва да си гледат децата, да се хранят, да се топлят, да си плащат всичките битови услуги и да очакваме от тях да ходят да гласуват на избори, да ходят на театър, да са високообразовани и да са много производителни. Представете си, че ГЕРБ и ДПС подкрепят вашето правителство. Казват чудесно. Вие давате ли си сметка, аз говоря в сферата на фантастиката в момента, но тази хипотеза е реална. И казват, и си гласуват каквото си иска мнозинството. И вие като кабинет трябва да го изпълните, защото ние сме парламентарна република и каквото гласува парламента, правителството е длъжно да го изпълни. Точно за това. И вие как ще управлявате? Всички ключови решения, за да може да се постигнат тези цели. Пак ви казах, да си довършим интеграцията в Европа, да си направим социалната политика, да освободим бизнеса от политическия и административния рекет, на който той е подложен, и да осигурим справедливост. И да започне процеса по осигуряване на справедливост в страната. Това е заложено в един законодателен пакет, който е в парламента, който може да бъде гласуван преди да бъде гласувано правителството. Оттам нататък, ако хартиената коалиция или някакви други сили, защото това е правителство на малцинството, искат да саботират работата, това ще е ясно, че се случва. Но поне първоначално това правителство ще може да тръгне с развързани ръце, да гони тези приоритети за България. Ето сега се сещам. Само едно нещо, ако може да ви кажа. Се, кажете. Ние два месеца чакаме някаква визия за България от партията, която спечели изборите. Вие такава визия чухте ли? Защото ние не сме чули. 50 дни след като са минали изборите, никога това не се е случвало да не е даден първи мандат и най-голямата политическа сила да не е казала това е нашата визия да управляваме или да не е казала, че няма да управлява. Ние сме на иди ми, дойди ми, какво ще се случи едно безвремие, седим два месеца, въртим на място, на празно, парламент се занимава с всякакви глупости, като изборния кодекс. Ние като дойдохме, като спечелихме изборите, сформирахме коалиция, изборния кодекс за целия живот на предишния парламент не беше пипнат. Е, защото е горе-долу. Вие го гласувахте предния път и сте доволни от този изборен кодекс. Ние не бяхме партия, когато беше гласуван изборния кодекс. Продължаваме промяната, няма представител в ЦИК. За това говорихме с господин Андреев. Да, даже и това не променихме. Защото това не беше в дневния ред на хората. Хората не ги интересува кой ще е в ЦИК, дали се гласува с хартия, с червена хартия, пембена хартия или не знам си какво си. Добре, вие казвате предлагаме и ако ни подкрепят. Аз обаче се връщам за секунда, само някой по друга сюжетна да линия. Някой трябва да даде план за тая държава. Някой трябва, но ето сега има комисия за Gemcorp. Ако има. Предположим, че тези хора нещо открият и ви направят неприемливи партньори, защото вие казахте доклада на ДАНС е даден на министра на енергетиката, аз си мисля обаче, че ДАНС дава докладите на министър председателя, на шефа на парламента и на президента. Точно, значи Кирил Петков е знал за този доклад. Ако го е получил. Възможно ли да не го е получил? Нека да кажем, че не е изключен. Затова едно от условията, което ние сме сложили. А как вие разбрахте да тогава? Значи при Петков няма кой ви каза, че... Аз не ви казвам дали има или няма. Това, което ви казвам, че аз лично разбрах, когато това се дискутираше на Министерски съвет. Но пак ви казвам. А ето в момента тези неща могат основната да се тема, която интересува хората, е да има правителство. И България да има развитие напред. И да има нормална политика за бизнеса. И да има нормална социална политика, която да намали тези ужасни неравенства. По неравенство в момента ние сме между Кот д'Ивоар и Малайзия.
Това е нашето място в света. А имаме ли пари това неравенство да го намалим? Защото вчера Тристранният съвет не одобри нито един от вашите и от законите на БСП. Приеха ги, че защото ще раздавате пари, които не знаете откъде ще дойдат. Същия този Тристранен съвет ни е докарал до това състояние. Същия този Тристранен съвет е присъствал на всеки един бюджет и е дал установище по всеки един бюджет. 21-ва година за първи път имаме съвсем малко намаление. Джинито пада от 40 на 39,7 с наченките на някакъв социален пакет, които минаха с актуализацията по времето, аз като бях служебен финансов министър. Сигурен съм, че край на тази година, като изляза данните, ще имаме още намаление. Тази година ние ще излезем на 3% дефицит. Точно както са критериите европейските. Това го казаха и от служебния кабинет. Тоест, с 3% дефицит в кризисна година, ние успяваме да намаляваме неравенството. Въпрос на воля е с тези средства да не се крадат, а да се използват целесообразно за образование, за медицина, за здравеопазване, за това да се вдигнат доходите на най-уязвимите групи, така че те да не са под линията на бедността. Ето сега, ако приемем, че... Но и същото време обаче бизнесът да бъде оставен да работи без рекет. Ето, една година бизнесът работи без рекет, ние постигнахме нечувани неща. Какво толкова нечувано? Ние постигнахме. България е първа по ръст на индустриалното производство в целия Европейски съюз. Ако преди една година си говорихме и аз ви казах, знаете ли, след една година България ще е първа по ръст на индустриалното производство в Европейския съюз, всички щяха да ни помислят за луди. Но това се случи и не се случи един месец, случи се 4 месеца подред. Ние в момента имаме един от най-високите... И това се дължи на това, че? Че бизнесът не е рекетиран. Че бизнесът може да работи. Какво се е променило? Как изведнъж нашите фирми, индустриалните фирми, започнаха да произвеждат пъти повече и да изнасят пъти повече? Какво друго се смени в страната според вас? Другото нещо, което се случи, ние отчитаме в кризата, всички тези кризи, с войната и така нататък, отчитаме икономически ръст. В края на годината той ще бъде между 3 и 4%. Ако погледнем 12 години назад, имаме една или две години с икономически ръст, който е на тези нива или по-висок. В най-голямата криза нашата икономика ще порасне между 3 и 4%. Тоест, това, което се случва е, че когато оставиш бизнеса да работи, не му вдигаш данъците и му осигуриш една сравнително стабилна среда, въпреки кризите, бизнесът се справи идеално. И това се доказа всъщност и миналата година на 3% дефицит. Тази година 3% дефицит, че може да имаме нормална социална политика, когато оставим бизнеса да работи и да произвежда. Разбрах ви. Но ето сега, например, ще оставим ли Лукойл да работи и да произвежда, тъй като вчера станало ясно, че най-после те ще плащат у нас, отказват се от Швейцария. Те започнаха тази година да плащат данъци за първи път. Ама сега се чакат 700 милиона данъци, обаче ние трябва да изнасяме нефтопродукти и сега тук не мога да разбера, понеже вие издействахте дерогацията за Лукойл, предполагам, че сте доста автентичен. За България, не за Лукойл. Така, за България, добре. Сега Христо Алексиев казва, няма изричен забрана за износ на нефтопродукти. Това важи само за нефтопроводите, ако оттам е дошъл нефта, а не ако е дошъл по море. Кажете, можем ли да изнасяме нефтопродукти? Тази дерогация, която издействахте, какво представлява? Така, това, дерогацията е двустранен договор между България и Европейската комисия. Европейската комисия вчера се произнесе, няма нужда да се произнася. Европейската комисия каза, че за Европейския съюз ние няма как да изнасяме продукти, произведени от руски петрол. Тоест няма как да отворим дупка. Дори да е пристигнал по море, както казва Алексиев, а не по нефтопровод. Това го казва говорителя на Европейската комисия. Смисъл, това не е тълкованието на Асен Василев, какво пише в дерогацията. Това не е меродавно. Ако има въпрос по тази тема, нормално Министерство на енергетиката или Министерски съвет може да си отправят запитване към комисията, да си изясни този въпрос, как се тълкува дерогацията от двете страни. Ако има разлика в това как се тълкува дерогацията, си има съд на Европейския съюз, където това може да се обсъди. Тоест, можем ли ние едностранно да кажем, ние не можем да изтълкуваме дерогацията, ние не можем, че темно така ни се струва, че можем да изнасяме нефтопродукти и да се съгласим с условията на Лукойл? Първо, Лукойл не трябва да поставя условия на България. 4-5 е поставил. България трябва да поставя условия на Лукойл. Няма как една компания, независимо коя е тя, да поставя условия на България. Ами ако затвори, тогава какво се случва с горивата? Няма да затвори.
няма да... Ето няма къде да си продава. Много е просто. В момента износа на руски нефт през Босфора става почти невъзможен, тъй като трябва да има международни застраховки и вдигнаха драматично таксите. Единствената рафинерия голяма, която работи с руски петрол, е Лукойл. Тя е златна рафинерия в момента. Ама ако няма къде да си изнася продуктите, тя може да произвежда с руски нефт за България, с неруски нефт за останалите пазари. И нали не можело? Технически? Може, помня, техни... че не можело да работят с друг. Нашите разговори с Лукойл бяха, че те могат до 50/50 да ползват руски, неруски нефт. Имат достатъчно сероочистващо капацитет за това. Но другото по-важно нещо, което трябва да се каже, ние сме внесли между другото решение в Министерски съвет, тъй като от 5 декември започва това с дерогация. Да, знам, до 5 ви декември всеки може да прави квотски в Европейския съюз. Да. Това, което сме внесли е точно за да е печалбата да не зависи от желанието на компанията. Всеки, който иска да ползва това изключение в европейските правила, то се дава на български компании, български данъчни лица. Тоест, ако искаш да ползваш това изключение, трябва да си плащаш данъците в България. Не концерт по желание, аз искам, аз не искам, а трябва. Ако искаш да ползваш изключението, трябва да плащаш данъците в България. И другото важно нещо в дерогацията, ако четем клаузата за България, това може да го изтълкуват така, но има клауза всички останали страни в Европейския съюз, където се казва, че те нямат право да внасят нефтопродукти, крайни, бензин, дизел и така нататък, които са произведени с руски петрол. Така че даже и да изтълкуваме разширително клаузата на България, то е затворена под другата клауза. Както очевидно. Нека да видим сега резултата от гласуването на тези зрители, които поискаха. Дали им се струва възможно да бъде съставено правителство на малцинството изобщо в този парламент? Ами хич, няма оптимизъм. Не повече от 27% вярват в това. И само към финала сме на разговора. Защо влязохте в парламента? Казахте, че ще влезете, когато се гледа изборния кодекс. Днес нямаше изборен кодекс. Той ще влезе в четвъртък и разбирам, заедно с хартиената бюлетина, която се връща. Изборен кодекс нямаше в програмата за цялата седмица. Ама днес Атанасова е казала, че в четвъртък. И точно по тази причина ние не искаме да спираме работа на парламента. Утре, доколкото разбрахме, ГЕРБ панически вкарват изборния кодекс с ясното, и там може би съм съгласен с вашите зрители, с ясното послание, тъй като едно от условията, което ние поставихме, е изборния кодекс въобще да не се гледа в този парламент, да се изтегли. Очевидно, те не искат да има правителство. Не предлагат алтернативен вариант и вече става ясен финално изречение. Какъв е плана според вас? Избори март месец, координирано с президента. Благодаря за този разговор. Благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Спокойна вечер и до утре.